Здравейте от geraka.com. Представяме ви поредният артикул от продукта от гама на италианският производител Eurolux. Това е иноксова кухненска мивка от серията Eurolux Prime Inox 78 x Виждате как изглежда самия умивалник, коритото и отседника. Мивката е обращаема и може да се избира от кой край да бъде поставено коритото и от кой край е самия отседника. В зависимост от това се разпробива и отвора за стоящия кухненски смесител в случай, че ще се ползва такъв. Виждате мивката погледната и отгоре. Тя е доста интересна с размери 78 на 43,5 см с корито 34 на 37 и дълбочина 14,5 см една доста интересна приятна мивка която се предлага само в гладък вариант в цената и в комплекта на умивалника влизат сифон горна и долна част, вълвида към приливника, щипки, уплътнението е поставено фабрично